Здравейте хора, аз съм Пълнодовеги и сега ще играем Hide and Seek. Съжалявам, че нямаше епизоди, но сега ще има миничко. Ще скрием едно много в хубаво място, дето никой никога няма да ме открие. Той не беше ли така? Той беше малко по-нагоре. Има една дупка и като паднеш буквално ето тук. Не могат да те видят. Това this is... Но тук много тъпо са го направили. Да, съжалявам, че го съм малко промене. Имам малко... Аз съм малко болен. И да, мисля, че ме видяха. Не са. Но пак ще играя, независимо, че съм болен. Знам, искате клипове на CS, на Лига, но това ще стане по-късно. Сега ще снимам с телефона си. Когато снимам вече с програма, с която се снима, тогава ще има клипове на много. Просто поредицата на CSGO няма да спре, казвам ви хора. И на Лига, да е WoW, League of Legends. Да, вече се вижда по-хубаво. Пишете в коментарите каква поредица искате, но това ще стане малко по-късно. Аз след няколко дни ще ви покажа какви нови скинове съм си купил за 10 лева, т.е. 5 евро. И то ще стане малко по-късно. Съжалявам за това. Просто един мой приятел ще ми качи парите, т.е. ще ми вкара 5 евро. И само два хайдера сме. Тук просто никой не мога да намери. Се скрива тук под блокчета, защото сега, когато съм под блокчета и си не видим. Те ако скочат тук някак да излязат, тъй че... Искам един хайдер да остана, Искам един лад. Може ли те да не са бъгват блокчета? Защо се показва? Не знам. Гледай, като някакъв военен, който се приготвя за бой сам. Нали, да отива при тях и ги чак. Да не може да ни открият. Ха, easy win.
Easy win. Hee-ha. One for winning. И хора, следващия епизод и чао!